Боженци е село на два римски пътя. И не случайно болярката Божана идва точно по тези земи. Това се случва в късната пролет на 1393 година. Тя пристига тук с 9 си сина. Скрива семейството си в горите Лилейски, но пък им осигурява достъп до външния свят именно чрез двата римски пътя. Няма писмени сведения с какво се занимават божанкалии през първите векове от съществуването на селото, но се предполага, че това са търговия и занаяти, селско стопанство и скотовъдство. Писмените сведения за боженци са от средата на 18 век, когато в селото има 24 къщи. Според данъчните регистри на тогавашната власт, местните търговци пътуват в рамките на Турската империя, като продават стоки, произведени от занаятите в Габрово и региона. В края на века обаче тези пазари им отесняват и те започват търговия с Русия, Австро-Унгария, Италия, Александрия, като достигат дори до Багдад. Стоките, които разнасят, са кожи, восък, вълна, мед, коприна, бубено семе, метални и дървени изделия, платове, обувки, суджуци, пастърми. Всичко това е описано в търговските им тефтери от 19 век. И така, в 1894 година в Боженци има 110 къщи и 500 жители. Почти всички мъже се занимават с търговия. Ако се съди по това в какво влагат парите си и как разполагат с тях, може да се заключи, че това са хора с големи финансови възможности. До освобождението българите векове наред са принудени да симулират бедност. Техният капитал е злато, заровено под земята, мъртъв капитал. Към края на века тези пари излизат на бял свят и заедно с този необратим процес селото опустява. Най-напред божанкалии се преселват в градовете по Дунава и край морето. По него време нито Варна, нито Бургас са това, което са сега, но опитното око на търговеца съзира, че в тях е бъдещето. И те подхващат търговия в собствени дюкяни в големите градове. Някои от тях купуват големи имоти в Добруджа и Тракия, а някои започват да строят фабрики. Фамилията на Данчо Попа, например, издига 10 фабрики из страната. По този начин божанкалии влагат капиталите си, но заедно с това си отиват хората от тези места, остава само селото. И стигаме до 1964 година, когато Боженци се обявява за архитектурно-исторически резерват. В продължение на 10 години продължава реставрацията на над 70 къщи. В момента в селцето живеят едва 20 на души, а красивите бели къщи са 105 на брой. И след векове на търговия, сега хората по тези земи се прехранват с туризъм. Предстои ни разходка по кълдаръмчетата на едно невероятно красиво място. Ще се докоснем до старите бели къщи, ще надникнем в техните стаи, ще видим огнището, килера, джамала. Изобщо предстои ни едно пътуване назад във времето. Но пък някой някъде беше писал, че за да се направи крачка напред, понякога е необходимо да направиш 2 назад. И тъй, лятно утро, пусти улички, потънали в зеленина стари къщи, песен на птички, свъсено сиво небе. Изкачвам се на високото, малко над къщата на Данчо Попа в очакване на изгрева. Шарените облаци обаче посивяват и затулват небето. Присядам върху росната трева и се заглеждам напред. Сякаш пред мен е едно зелено море и някъде сред вълните му се люшка като кораб къщица, църква, покрив, комин. Обземаме спокойствие и изоставям бързането. И без това по уличките на старото село времето е спряло. Големи тежки порти, красиви сачаци, покриви, покрити с речни камъни, лози, които пълзят край прозорчетата, цветя. Наследниците на божанкалии отново са хора трудолюбиви, хора с вкус към красивото. Цветята са неизменна част от всеки двор. А тук-там, потънали в забрава, обгърнати от буйна трева, лежат стари каруци, сякаш за да напомнят за онези времена, когато кервани със стока пътуват по всички посоки на света. Някак, като на един дъх преминавам през горната махала, през мълчаното площадче и вече съм в двора на къщата музей Баба Райна. Тая къщичка, може да се каже, е едно бижу на архитектурата. Строена е по време на Френската революция, така е запомнено. Това ще рече към края на 18 век. Запазена е в автентичния си вид. Къщичката е чист вид балканска архитектура на 2 етажа, като първият етаж, може да се каже приземие, е направен от камък,
там е било маза. При някои къщи в тия помещения е имало работилница, занаятчийска работилница, ако собственика на къщата е занаятчия, или търговски дюкян, ако собственика е търговец. Ако пък не е нито едното, нито другото, там са живеели животните. На Боженици няма големи площи за дворове, така че приземията на къщите са използвани известно време като помещения за животните. Ние случайно са казвали, че животните топлят къщата. Жилищният етаж винаги изглежда по този начин. Един чердак. Чердака е открит през това време. Много по-късно, след средата на 19 век, той става закрит, но в случая е открит и 3 жилищни помещения. Тая стая, в която сме сега, е къщи, така нареченото къщи. Изпълняват ролята на кухня, столова, а в известни случаи и гостна стая. Къщи е многофункционална стая. Основното в това помещение е камината. Тя се пали целогодишно. Отвора на камината на едната стена, ето този отвор, е над джамала, това е зелената печка, която пък топли спалното помещение, вътрешната стая. От едната страна на камината винаги е солника. Солника е голям, тъй като в една къща солта не бива да свършва. Поне тук казват, че друго има, няма в една къща, дърва, брашно и сол винаги трябва да има. От другата страна на камината винаги е лъжичника. Това е един съд, в който се слагат лъжиците. Вилици през това време още не са ползвали. В тая част на стаята, до стената, е раклата, в която са държали дрехите, а на пода е паралията, на която се хранят. Паралията се ползва само когато се хранят, а иначе тя се обляга на една от стените. Не седят върху столчетата, най-възрастния сяда ето тук, срещу прозореца, на пода, по-турски, както се казва, това е с кръстосани крака. Останалите членове на семейството слагат тия възглавници, затова в старите къщи има толкова много възглавници, слагат ги на пода, около паралията и се хранят коленичери. И като дойде млада булка в една къща, тя коленичи само на едно коляно, да може веднага да стане, ако трябва да донесе нещо на свекър, на свекърва. По този начин, колко бързо ги обслужва, тя показва колко ги уважава. И понеже тия къщи са за едно семейство, след година-две строят къща на младото семейство. Тя спира да скача, разбира се, защото си става стопанка. По този начин пък в нашия край не е запомнено да има проблеми между снахи и свекърви или между братя. Още много млади, те са отделени от баща и майка, така че са си поели сами пътя в живота, което е едно много добро решение. Камината има полици. Винаги върху тия полици са съдовете, които се ползват в домакинството. Като се почне от саханите, които са тук, панички керамични, саханите са бакърени, паничките са и съдовете за вода, вино и ракия са керамични. Има също и дървени похлупци, така наречените, които са засилени, за сланина. Обикновено се ползват, когато човек ходи някъде навън, извън къщата. Тая стая, наречена одая, изпълнява ролята на килер в съвременната къща. Одаята е за продукти и за покъшнина. Тук през есента са наредени всички хранителни продукти, които са необходими за семейството да изкара зимата и не само това, но и до новата реколта. В тая стая има и камина, нещо, което много рядко се среща при балканската къща. В Боженици има само няколко къщи с камина в одаята. Сега нямаме информация
дали за всеки случай е направена камината, за да може да се ползва и като кухня, или, не дай Боже, Сенеха и Свикърва не са се разбирали, да са разделили домакинството и затова има две камини, т.е. две кухни в къщата. Тук по-различното при тая камина е, че има горе високо открити пизулчета, така се наричат и долаби, както им казваме сега, но те нямат вратички. Тая стая е собата или спалното помещение, винаги най-топлата стая. Топли се с джамал. Джамала е зидана печка. Проблеми с дървата не са имали, тъй като край Боженци има много гори. Джамала е горяла през зимата денонощно. Спи се на пода, върху дебели вълнени одеяла, като главите винаги са така в посоките изток-запад или север-юг. Това са правилните посоки, които трябва да се спазват. Къщата е на Дончо Попа, а братята Попови са 4. Тая фамилия Попови идва от прякора, който баща им Иван има. Иван живее в края на 18-ти, началото на 19 век и носи брада, нещо, което не е било характерно тогава. И заради тая голяма брада са му казвали Иван Попа. От прякора отървани няма, синове, внуци, всичките са Попа и така фамилията до ден днешен е Попови, макар че няма свещеник и едва ли ще има и занапред. Дончо Попа си е една голяма личност. Още преди освобождението с няколко габровски гайтанжии той прави съдружие за търговия и в устава на съдружието пише: при необходимост дават пари под лихва. Това ще рече, че той е един от хората, които слагат началото на кредитна институция в Габрово.
След освобождението той е акционер в първата фабрика, бълнено-текстилна фабрика на Иван Калпазанов. Края на 19 век регистрира Саравски океан, а 1901 година, когато е на 86 години, това е забележително възрастта, на която е, на 86 години той строи първата си фабрика, вълнената качница с английски машини. 5 години след такачницата той строи предачница, за да произвежда и преждата за такачницата. Друга голяма личност от тая фамилия е Иван Габровски. Иван Габровски е син на Пенчо Попа. Той е човек, през 1906 година строи първата в България циментова фабрика Лев край Плевен. Тая стая с камина е пак къщи, това ще рече кухня. Това гърне с две кюшички е използвано за ядене с месо. В време на пости, било то велики или други пости, се готвят само постни ястия. Ако гърнетата си приличат, ако са с една дръжка или само с две ушички, домакинята може да сбърка и да наготви постно ядене в влажно гърне и така да съгреши, макар и неволно. Разделят гърнетата по форма, точно за да не грешат. И това гърне с двете ушички и с по-широкия отвор е за ядене с месо. Тая стая е соба, но в случая ние сме монтирали един такачен стан. Една от основните дейности на жените в Боженци е било да приготвят тъкани за цялото семейство, независимо, че мъжете им са носили от чужбина много неща. Но тогава, това ще рече 19 век, едно момиче не може да се омъжи, ако не се е научило да тъче и да меси хляб. На този чакръг са сукали, както се казва, т.е. навивали са масурите, с които се тъче, и въртежката, на която се поставя гранчето. Разбира се, тук ние сме сложили и една цедилка с беби. Обикновено децата са били непрекъснато до майките си, независимо дали са на гърба или тук. Тая стая пак е къщи. Всяко къщи, разбира се, камината, водника с полиците, с всичките тия съдове за хранене и пиене. Тук има един самовар. Всяка къща, може би през 19 век в Боженци е имала самовар. Всички търгуват с Русия, имат търговски дюкяни там, освоили са този руски навик да се запарват чай и присъствието на самовара си е абсолютно на мястото. Газената лампа е от Виена, иконостаса също е от Русия. Това е един рядък случай иконостас да бъде руски, но вероятно си е имал човека причини, за да се държи в къщата и руския иконостас. Това е спалното помещение. Тя е с дървена обшивка на стените, за да бъде изолирана от външни влияния. И това, което е характерно за старите боженски къщи, са подвижните капаци на прозорците, които през зимата ги закриват, за да не духа, защото са единични. Спи се направо на пода, както и в другата къща, както и във всички къщи по него време. Пак главите на изток, краката на запад. Една цяла стена е с вградени шкафове, дрехи, завивки, постелки, всичко тук е прибирано. Този съндък е съндъка на търговица. Когато един съндък има 3 ключалки, както е в случая, той, разбира се, е за пари. Когато търговица тръгне на път, той се носи и съндъка. Иначе в него има и един тайник, който скрива чекмеджетата. Това е място за парите, място за тефтера, пирата, мастилницата, и когато тръгне на път, той се слага тук и лични вещи. Това съоръжение, ако може да се нарече, е джамал. Това е зидана печка, която през зимата топли стаята. Джамала се прави от тънки тухлички,
Дебели са му стените около 4-5 пръста, вътре е кухо, а отворена джамала е от другата страна, където е камината. В този ъгъл е клюкарчето, това е малкото прозорче, което гледа улицата и входа на магазина. Вече споменах, в боженските къщи са имали място много луксозни за времето си предмети, огледала. Ето това огледало е италианско. В боженските къщи има и украса, резба, обикновено по тия вратички на шкафовете, по тия капаци, които закриват прозорците и разбира се на тавана, за да бъдат красиви стаите. Хората са гледали не само функцията на помещенията, на къщите, но са гледали всичко да бъде красиво, да радва окото и да им създава настроение, разбира се. Дончо Попа е човек с сериозни финансови възможности, затова и неговия магазин е голям. Той търгува с най-вече с вълна, гайтани и по-малко кожи. Помещението си има една особеност, някога е било тайна, разбира се, но отдавна не е. Подът е послян с големи плочи. Под този плочник, от стената до тая стена, е имало скрита вадичка, едно каналче, което се събира под почвената вода. Тя увлажнява въздуха, вълната поема около 12% влага, без да речи, че е мокра, фактически натежава с 12% и така вече натежала, той я продава вълната в Габрово на занаятчиите. Тук има два кантара, голям ганчо и малък ганчо. Тия кантари са синджирите. Малък ганчо тегли леко, с него той купува. Голям ганчо тегли тежко, с него продава. И така, Дончо Попа казвал, купувам по грош, продавам по грош и пак печеля, ами всъщност влагата и кантарите са били абсолютно достатъчни. Това е една табличка за броене на монети. Преди освобождението национална българска валута няма, разбира се, но търговците като се върнат носят големи количества пари в всякакви валути. За да ги броят лесно и за да не сгрешат при броенето, те използват точно тая табличка. Примерно, Дончо Попа изсипе една шепа жълтици и ги подреди според стойността им. И най-тежки са били руските монети, катеринки са им казвали. Примерно, той нарежда тук катеринките. Една катеринка е 20 гроша, някъде около освобождението. Следва турската лира, 18 гроша. Тук той подрежда турските лири. Френския Наполеон е 16 гроша. Слага тук френските Наполеони. Подребните монети може да сложи тук. И така, след като ги преброи, той ги изсипва гърненцето или кисията, зависи какво ще прави по-нататък с тях. Разбира се, никога не харчи това, което има. Голяма част от средствата са под земята, закопавани в гърнета и в по-големи съдове. Купували са също недвижими имоти и около 1/3 в оборот, защото трябва да носи печалба. Казват за боженци, че е стара приказка, че е тлеещо огнище на български дух, че е жива легенда, че по старите улички е написана историята на цял един народ в онова време. Аз ще ви кажа само едно. Посетете Боженци и ще получите отговори на много въпроси и ще разберете защо трябва да се гордеем, че сме българи.